Какво става, хора? Аз съм Сашко и днес ще ви покажа един епизод на Майнкрафт с Тео, защото направихме си къща с една зад кадър, намерихме диаманти, даже снимахме хора. И просто не виждах, бъгнах се и не се виждаха мобовете и ни убиха така. И си загубихме къщата и решихме да почнем от начало. Да, това е първи епизод. Мобовете не убивам. И затова сега нов епизод на друга къща. Това е първи епизод. Хора, ще има още епизоди на Майнкрафт. Хора, много се издразних. И аз много се издразних за това. Защото ние просто хора... Да, и диаманти намерихме. И редстоун намерихме. Редстоун, да, айрон намерихме такива глупости. И да. И ни убиха моловете. Бяхме 5 левел. Поне този раз съм левелите. Защото нямаше айрон кирка, нямаше. Да. Не знам защо тези дърва се чупат по-бавно от другите. А ти къде си? Допустите ли си? Как чупиш? Ти чупи до сега това? Кое? Я тук ходи. Бавно се чупи, нали? Да. Ама не ви чупувай. Това е дългото дърво. Ево сега, имам 20 необработени. Колко честине? Един стак и 6. Много обичам да. Споменавам по първото ни клипче, където си купихме къщата. Хора, биме се един на друг. Битка, Тео. И другия път да си знаеш да не се закачиш. И сега не съм при тебе. Супер. Ще те телепортирам. Много телепортираш ти. Ела да си почваме това. Хора, извинявайте. Коли всичко. Ела да си почваме. Да, само. Ще направим 2 кирки. Вече хора, честно, натъжих се за къщата, най-хубавата къща. Ето ти кирка. Намерих въглища. Ето ти кирка, Тео. Тео. Ми да вдеш? Ела. Идва. Оставям ти е тук. Аз пък дойдех вече. Хора, ще се върнем, когато стане ден. Да. Май намерих нещо. Така, хора, направих инструменти на двамата. Намерих още въглища. Сега, ела тук, бе, Тео. Аз във въглища. Добре, не искаш да не снимаме. Добре, идва. Аре, идвай, въглища. Въглища, любимото ми нещо. Яя. Пускам ти лопата, Идвам. кирка, брадва и меч. Върнахме се. Така. Върнах се пак. Въглища, но Сашко не ми даде да ги скопая. Добре, дай ми ги въглища да направим такова. Добре, иначе искаш въглища. Да направим такова. Значи искаш въглища, ама не ми даваш толкова въглища. Не искаш ли още въглища? Имаш? Не. Да ходи да ги скопая. Да. Yes. Чао. Хора, много обичам въглища. Ти не идвай в мене. Моля те. Искам сам.
Аз съм търсач на бъдеще. Така хора имам да разширявам още една стена. Добре, разширява и аз ще... И ще намерим някакви овци и ще се направим легла. Легла. Задължително. Има още? Окей. Ще направим още една стена. Много намерих Сашко въглища. Аз ще направя още една стена на там и просто ще си направим в стаята, ще я разделим на две части. В едната ще е нашата стая, другата ще е просто някаква хол, да. Добре. Вече е супер тъмно в тази мина. Имаме много близо мина. Да. Просто намерих 17. С твоите 17 трябва да. Ма има още. Ето му тук. Ама трябва ми факли, после ще дойда. Така е добре, май. Идвам. Да, така ще го оставим сега. После ще ми дадеш факли. Ще направиш. Ох! Опа. Отдавни го бие, хора. Те се убиват сами понякога, хора. Така. Тук ще е нашата стая. Ето. Сега ще спрем и двамата на пауза да търсим овци и си направим легла. Да. Чао. Чао. Довиждане. Така, хора, направих двете легла. Хора, намерихме овци. Да, едвам. Значи, направо ми се пръсна главата да търся овци, хора. Тази пауза вместо една секунда, както при вас се гледа. О, този май има 3 зъба, ще ни даде. Да. Ама не. Не. Просто тук го остави. Ако не го дадеш, може ще ли бъде още шока. малко факлички? Еми, нали кол имаш? А, да. Еми, пак. А къде е крафтинг тейбъл? До мен. Добре, сега ще си направим честове. Май. Да. Ще направим често. Нямам кол, обаче. Изгубих го, майя. Ако. Добре, дай ми факли. Чакай малко, ела тук сега, нали ще правим честове. Ето, когато сложи да сложи. Какво ще правиш? Честове. Да, често. Супер честно, и дървото. 6 честа. Сега да копаем на... Значи ще си сложим един по средата. И от тук... нов сървър. Не сме в нов сървър. Миналия Ето път сега, не тук копаме да направим. от дърво къщата. Да. Ма нали искаше от начало да почне? Кога исках от начало? Аз исках да почнем от начало. За да може да снимаме. Как и да е? Правиш какво? Чест. Вот, къде са ми честовете? Дай, на мен стана така в дървото. Имах 6 честа. И на мен така ми стана в кола. What? Тъмно е. Аз лягам. Чекай. Лягай си, да станеш ден по-бързо. Моля те. Да отида в мината, ако можеш. Хора, извинявайте, нашите приятели се побъркаха. Те са от среща. Играят, ритат. Просто. Значи хора, ако видяхте, ако знаете как ми изчезват така нещата, пишете долу в коментарите. И моя кол е така изчезна. Ето тук има още кол просто. Добре, дай аз да го изкопая. Ея. Нали знаеш, че аз много обичам кол. Моля. Ти го изкопа, така ли? Да. Но, Така слагаме пайсо там да сложим честовете. И ще сложим там просто стане тук дупка. един и сега трябва да направим още честове. Да, защото
Сашко ги изгуби. Аз ги изгубим. Да, те Не бе, просто тук сложих един. А тук, да, един, два. Един-два е сега. Виж пет. сега. Ти имаш Виж, още пази един се. тебе, Да, значи. ето го. Аха, ето. И сега Сега още... вече се реши проблема, Сашко. Ела да спим, по това е моето легло. Кое? Добре. След малко идваме. Кое, извинявайте. Така хора, махна се момчето, което Хора, пускаше махна се. музика. Пускаше музика. О, но. Нямаме дърво. Какво? Отиваме да Аз си отивам в дадем. мината. Има малко. Да намеря кол, не обичам кол. И айрон. Аз съм на диаманти. втори левел. Ти колко си? Аз съм първи. Аз съм втори. За първи път. Аз съм повече от теб. Просто аз намерих бъдещето на това. Имам малко батерия просто. О, не, тук има такова. Трябваме тук да сме. Добре, просто отивам от горната част. Има и горна част. Крипъри обаче има, ама не при мен. Отвън те. Опа. Тук е. Просто така. Хора, просто много съжаляваме за шума. Аз имам 2 кили. След малко ще се върнем като направим чест. Така хора, направихме чест рума. Малък е, но е компактен. Да. Сега тук ще не е за дървата. Тук ще са ресурсите. Да, и камъка ще е тук. Тук ще е яденето. Що ме те гъби. Да, имаме супер много гъби. И тук ще са нещо, например, отпадъци. Хора. И чакайте сега, тук е ресурсите. Храната, Според мене. дървото и... Не, това са ресурсите. Добре, ще го решим. Така, Аз съм на... сега почваме да правим мината. И... Мисля, защо правиш ми не идва? Добре, идва. Хора, Когато отивам при Сашка, защото трябва да видя. когато направим мината, връщам. Така хора, Айрон. те окопа мината, аз си направих 2 кирки и слизам долу. Аз намерих още айрон. Значи в момента на кое ниво сме? Не. Нивото е координат. На 34. Не ми копай Добре, айрон. пази се. Моля те. И сега да продължавам къде тебе и къде има. Аз ще се го копая. Каквото и да е. Диаманти обаче направили си айрон кик. Не, сега ще си направим. И на А мен имаш аз ли кол? Не, изгубих се. Изгубих си го, нали. Аз съм 13 айрон. Супер. Ама аз имам 9 свещички. Такива факти. Аз имам 25. Добре. Хора. Нямат някакви... Хора, при мен извинявайте, че значи много паузирам. Още айрон. Ти си минавай напред. Много съжалявам, че много паузирам. Ох, Опа, сори, пази се. чакай, пазя се. Съжалявам, че много Паузираме, паузирам. защото... Не, аз ще много паузирам. Да, аз обичам да паузирам. Аз, значи това ми е първи канал. Не, че е първи епизод, но ми е първи канал. Да, И първи епизод на гейминг. на гейминг. И на мен е така. Всъщност, аз не знаех, че имам канал. Да, той не знаеш, че има канал. И аз му казах. И той вика, направи ми акаунт да снимаме заедно, моля ти се. Викам, влезах да му направя акаунт и му викам, чакай бе, брат, ти не си... Ти имаш акаунт, обаче то не си качал видео. Ти не знаеш, иначе ще си да си качвал. Викам, ти имаш, аз викам, как имам? И така почнахме да снимаме заедно. Да. Може, сега сме по отделни канали, може да си направим един... Общ. Да, общ канал. Кол има, Тео. Аз съм. При мен. Аз съм.
Аз съм. Къде? При мен. Ти го копаеш в момента? Не, аз копаем долу. Да е. Развалям стълбичката обаче. Не ми пука. Ако. Ти какво копаеш в момента? Това много ме дразни в Minecraft. Само чупиш едното. Добре, на 13 на 8 може да копаем. Да. Ние сме видяли обаче. Не съм удариш. Те ударих. Аз О, почти съм на фак. трето Много е ниво. грозно това. Хора, аз съм почти на трето ниво. А ти къде си? Хора, къде е Сашко? Аз копам настрани. Аз не те виждам. Ако намерим пак диаманти, хора, Не знам. Преди беше не е фейк, хора, не ви лъжем. но не, те няма как да го видят. Да. Не ви Значи лъжем. искам сега да си направим... Сашко, бягай. Ма чакай, защо не развали стълбите? Защото копая. Пази се да ги оправим. Мани за те ако. Моля те. Добре, стига толкова. Пази Добре. се, пази се. Тогава отивам да копая на там. Не, аз съм там. Аз съм настрани тогава. На тук. До твоето него настрани. Добре, ама аз отивам догоре да взема крафтинг тейбъл. Намерих. Не, защо го копая? Не. Чувам. Не, умирам. Не, затрупаха ме. Идва. Искам да видиш как ме затрупаха. Видяхте. Кой ти затрупа така? Еми аз. Сам. Значи почнах да копам и се ми падна върху главата на нещо и започнах Аз намерих редстол. Няма да го копая. Лад, много сме близо до мината. Знам. Не сме близо. Не сме близо, повярвайте. Хора, много е тъмно, много мразя. Стане 20 минути някъде. 25 минути спираме, защото 23. трябва да излизаме с приятели. Да. Ние направо ги зарязахме. Те играят матч. Футбол се казва. Как и да е. Какво ще да правя сега? Да. Какво? Айрон Кирк. Да вземеш редстone? Не, да си. Направи на мен. Просто това ще да кажа. Аз имам 21 айрон. Аз имам 11. Аз имам 21. Ти кой левел си? Първи. Аз съм втори. Още малко и ще стана трети. Зависи де. Ако намериме нещо. Опа! Ям хубава кирка. Може ли? И двете ми се развалиха, хора. Аз сега 40. Ма не айрон. Още на Да. Може ли и айрон? Да. И такава, и така. Просто аз не знае как се правят тези неща. Хора, значи ние почнахме от някъде... Един час. Два часа се почнахме да Заради опитваме. предишния епизод. Да, но не стана. Значи първо искахме да снимаме, но не забравихме да снимаме. После си загубихме къщата и сега ще снимаме. Това не е ли лош късмет? Може да си я намерим откъде сме. Ако си я намерим, може да си имаме тунели към дея. Ако е много далече, няма да имаме тунели. Може да имаме още айрон. Няма. А сега, Хора, като нямам айрон, за теб да направя кирка. Не, трябва да изпеча с теб. Хора, кирката почти ми е на никъде. Виж, този номер знаеш ли? Този номер знаеш ли? Кой? Без гориво да се пече. Да. Може ли свещички? Хора. Обаче то кая.
Аз се мисля да... Ето където снимаме. Не знам. Той ми каза, че си това приложение. Опа. Пак се стали. Пак с тази актуализация. Мисля ми, 100 пъти си я направи. Реклама. Супер. Ще спра докато свърши рекламата. Спрях заради тая тъпа реклама. Ти снимаш това? Спрях заради тази тъпа реклама. Просто може да В клипа може да се види как намираме диамантите. Защо? А не, ние ги изтрихме. Да. Ела да ти дам кирката. Ела ти при мене, нали? Къде си? Там. Ето. Ето бе. Отдолу имаше айрон. Ето ти такова и... И едно така. такова. Айрон взема, направи ми, нали? Тая къде ми я даде първо. Да бе, белата не. По-бялата е айрон. Това, добре. Значи, това е... Да. Хора, да си справя това. Аз не снимам. Опа, трябва ми ядене. А нямаме ядене. Опа, аз май не съм гладен? Да, не съм гладен. Аз съм много гладен. И аз. Ще умра. Аз не съм чак толкова, но съм гладен. Виж аз колко на 2 бучета съм. Ма не, виж. 1. Фак, умирам. Умираш ли? Опа, Сашко, умирам. Чао, чао. Много съм гаден. Не. Ще се сбогувам след. Добре, че ще ме пуснем. Опа. Някъде... Сашко, каква кирка ми даде, брат? Чакай, не! Не, брат. Ти ще губаш ли се? Имаше могове, но би. Добре, поне сега не съм гладен. Щупи се. Така, хора, намерихме си нещата. Аз си намерих нещата. Извинявайте, спрях клипа. Аз ще го кача. В другия епизод ще... Или ти го продължа. качи този епизод, ако искаш? Да, втори епизод ще... Защото аз без да искам. Не, ама ти пак можеш да го качиш. Да, знам, но нито чал не казах. Добре, хора, Ще го кача. Айде ти спирай клипа. абонирайте се за канала, ако ви е харесало това видео. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Аз бях Сашко, беше Тело и чао!